20 дни след като премиера свика съвета по сигурността заради напрежението в Украина, сега и президентът свиква КСНС. Има ли някаква съществена промяна в ситуацията и защо е необходимо да сме готови и за какво? Разговор с Тодор Тагарев, бивш служебен министър на отбраната. Добро утро. Добро утро. Какво се промени, господин Тагарев, в рамките на тези 20 дни от съвета? Да, през миналия месец българското правителство заложи на идеята, че може да има дипломатическо решение. И всичките ни тези и по отношение на разполагане на съюзни войски на нашата територия, и по отношение на предприеманите мерки от страна на НАТО и Европейския съюз, и от наша страна, доколкото още може да имаме някакво влияние, бяха насочени към дипломатическо решение. Състояха се много разговори на ниво президенти, Путин, Байден, няколко разговора, Макрон посети Москва, канцлера Шолц, очакваме утре да посети Москва, други лидери на ниво, министри на външните работи, министри на отбрана, стояха срещи. Очевидно, те не дават никакъв резултат. Опита да се повдигне въпроса в ООН беше блокиран. Украина се опитва сега да задейства механизмите на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, за да се предотврати последваща инвазия руска в Украина, но никой не очаква сериозни резултати, както, доколкото разбираме, никой не очаква сериозни резултати от посещението на Шолц. Така че бихме искали да видим дипломатическо решение, но до момента такова не може да бъде постигнато и трябва да мислим и за други варианти. Как България се вписва в целия този контекст? Адекватна ли беше реакцията на фона на най-голямото струпване на руски войски, твърдят поне така, от Втората световна война? Моето мнение е, че не. НАТО предложи и въобще да задейства механизмите за усилване на отбранителния потенциал на източния фланг на Съюза. Ние превентивно отказахме такова разполагане на наша територия. Ако трябва да се бъда оптимистичен от утрешния разговор, утрешната среща, заседание на КСНС, бих се надявал да видя декларации именно в духа, че да, би било добре да има дипломатическо решение, но такова няма към момента. Затова е време да засилим нашата отбрана. Давайте вече да предприемаме мерки. Няма гаранция, че това ще се случи. Това трябваше да бъде предприето и до момента. Много други страни го предприеха. Батальонна бойна група американска се разполага или френска се очаква също. Френски войски в Румъния, ескадрила F-16 в Румъния, засилване на присъствието в балтийските страни и Полша. Само ние някак си стоим отстрани и не знам, и се надяваме на някакво чудо, може би. Президента Румен Радев вижда руските войски край Украина като заплаха. Колко сериозна обаче е тази заплаха за националната ни сигурност? Всички въпроси на нашата национална сигурност ние трябва да ги разглеждаме като част от НАТО и от Европейския съюз. Ние самостоятелно не бихме могли да гарантираме своята сигурност срещу агресивни действия на Русия. Говори се за тази групировка от 30 бойни кораба, включително десантни в Черно море, и по отношение на някакъв възможен десант, да кажем, и някакви бойни действия около Одеса. Но тези кораби са на същото разстояние до нашия бряг. Никой това не го казва. А самолетите, които вече пристигнаха, испанските изтребители, Eurofighter, те какви точно мисии ще изпълняват, колко дълго ще се задържат и можем ли да очакваме, че в периода, в който ги има, нашето въздушно пространство ще е обезпечено и сигурно? Те ще, доколкото разбирам, ще останат у нас, докато дойдат следващите съюзни самолети, холандските F-35. През април месец или може да има там някаква минимална разлика. Да, те ще подпомогнат охраната на нашето въздушно пространство, но тъй като контрола, въобще наблюдението и контрола на въздушното пространство е основна мисия на НАТО от момента, в който дадена страна стане член на НАТО, аз си мисля, че ние повече разчитаме на румънски и американски самолети, които ще действат от Румъния, а не на нашите самолети и испанските, които са в България. Те ни дават някаква допълнителна доза спокойствие, но реалната гаранция ще дойде от север, от нашата територия. А ще ни трябва ли все пак повече военна мощ като брой численост самолети? И доколко в момента нашите мигове въобще са, така как да кажа, използваеми за подобни цели? Нашите мигове с голямо затруднение изпълняват функцията Air Policing, патрулиране на въздушното пространство в мирно време. Те са несъвместими с авиацията на съюзните самолети. При някакво по-високо напрежение, да не говори за бойни действия, нашите мигове ще са неизползваеми изобщо. За F-16 да кажем няколко думи, тъй като през изминалата седмица се превърна тази доставка на изтребителите F-16 във важна тема. Колко важни обаче са те за защитата на националната ни сигурност и на въздушното ни пространство? Те са много важни, тъй като ние за пръв път ще имаме многоцелеви боен самолет,
който е изцяло съвместим с авиацията на нашите съюзници. Не само защото F-16 и такива се експлоатират и в Румъния, и в Гърция, и в други страни, и в Турция, и в Полша, в други страни въобще от нашия регион. И защото тази съвместимост ще позволи тяхното използване във всякакви условия. Както вече казах, МиГ-29, най-малкото поради системите за опознаване, поради липса на системи за опознаване свой чуш, е тотално несъвместим и може да бъде използван само и единствено за Air Policing в мирно време. Едно е сигурно, че тези самолети ще се забавят и се оказва, че по договор май България не може да претендира за компенсации, защото договорите са сключени на междудържавно равнище. Изнерадва ли ви това, не е ли прецедент? И аз не съм виждал договори, но все пак COVID-а, пандемията световна е чрезвичайно събитие. Не знам дали колко зрителите очакват автомобил нов, знаят може би колко се забавят. Въобще проблеми с доставката на електроника, а и на други стоки има в световен мащаб. Така че това не е приятна новина, но не би трябвало да бъде особено изненадваща новина. Аз по-скоро се притеснявам от факта доколко ние ще сме готови да приемем тези самолети. Добре известно вече е, че няколко години в бюджета за отбрана се отделят средства за довършителни работи, за да може да бъде подготвена авиобаза, трета авиобаза, да посрещне тези самолети. Дори миналата година са сключени договори и аз много се изненадах, когато от Министерството на отбраната обявиха, че очакват някъде след средата на годината да почне изпълнение. Ами има платени пари през миналата година. Защо няма строителство? Аз по-скоро бих се притеснил, бих се интересувал от това, което е в нашите ръце. Дали ще бъдем готови и за сега новините не са особено обнадеждаващи. Допусна се и възможност за загуба на въздушен суверенитет. Възможно ли е да се случи? А поради закъснението на F-16 ли? И това. Това са думи на държавния глава. Да, пак ще повторя. Съюза като цяло има система за обща система за наблюдение, картина на въздушното пространство и контрол на въздушното пространство. И по отношение на заплахи от авиация и в някои случаи, в някои страни това вече нараства за противоракетна отбрана. И по отношение на други случаи от тип ренегат, терористи отвличат самолет, това е един ден контрол на въздушното пространство. Нашия суверенитет на въздушното пространство е част от изпълнението на тази задача от Съюза. Така че само ако ние се противопоставим на действието на съюзна авиация, което не виждам как може да стане, само тогава може да има загуба на суверенитет. Членството ни в НАТО гарантира нашия суверенитет във въздуха. Предупреждавате и за възможни конфликти в киберпространството. Очаквате ли тук да се случи на наша територия? Доколко сме готови, моля за кратък отговор. Ами, то се случва. То се случва за сега основно в по-меките му форми. В мощно влияние на проруски, прокремълски сайтове в социални мрежи, участи в медии, коментари на новини в медиите и така нататък. Въпрос на интерес на някой атакуващ е да атакува нашите системи. Атаки срещу критични инфраструктури има почти ежедневно. Съвсем наскоро имаше атаки срещу терминали за доставка на нефт в европейски страни. И помним вече от миналата година голямата атака, която блокира доставката на нефтопродукти в целите източни Съединени щати. Въобще, аз не мисля, че ние сме нещо по-добре защитени, отколкото Съединените щати или някои други наши съюзници от Запад от такива атаки. Благодарим ви за този анализ.